Днес, наблюдавайки всички неща, които са ми се случили в живота, осъзнавайки, че това е сценария, който съм си написала, ми става толкова смешно. За няколко хиляди точки екстра съм се прекарала през най-трудните нива, за да мога днес отново да съм милионерка, която сбъдва с лекота мечтите си. Всички изложби, които правя по целия свят, това, че хората знаят коя съм и имам световна слава, милионите, които печеля, на месец от картините и бизнесите, които ръководя, мога да кажа само благодаря на всички, които доброволно ми дариха своята енергия, говорейки за мен и правейки ми мизерии. Благодаря ви, мои верни спонсори, през всички животи и всички нива на играта вие винаги сте се появявали и появявате, за да ме храните със своята енергия и дарявайки ми своето богатство, щастие и късмет доброволно. Благодаря.